И здравейте хора, потребители на YouTube. Аз съм Любогеймер БГ и не ще играем Clash of Royale. Така и предния клип ви обясних. Падна ми се Super Magical Chest. Спечелих принца, това, Skeleton Army, Хог, това е Wizard, това и това. Сега, вместо да ми се падне Legendary карта или пеката, или Legendary карта, имам тези всички, нямам Legend картите, нямам това, всичко, целият ред. Фризе, пека, Inferno Dragon и Lava Hound. Нямам това. Гигант Скелетон. Нямам Гоблен Варел. Аз кого имах, щяра съм. Сега отиваме да правим битка. Като направим тази битка, той ми се ядосва. Добре, thanks. Сега гледайте и се учете. Пускате това, пускате му принца и той няма какво да ви спре. Има един начин да пусне Валкерия, да пусне и Бейби Драгона. Така ви може да ви вземе доста демидж. И може да не успеете да му вземете едната кола. Ако му я вземете, добре ще. Но ако не му я вземете, не знам. Трябва да ми е принца, трябва да го дигна на 3 левел. Сега ще му пусна Рокът. Тук ще я пусна, за да може да убия това. Но той ще ми вземе кулата. И аз ще му я взема кулата. Просто трябва да пусна гиганта. Giant. Между другото, Giant точно по доста крил забелязах. Но ако не беше пуснал принца, ще да им суперско. Но сега ще му пусна с принца и ще му унищожи принца. И така може да си вземе едната кола. Но ако не може, шанс. Сега трябва да му взема едната кола. Но ако му я взема, ще е много добре. И затова може, радвайте се да я взема. Никой не ме гледа, по принцип ме гледат с хората. Но сега никой не иска да ме гледа. И Хограйдера ми пусна. Пускам му Бейби Драгон, защото имам огледало. И като ми пусна Бейби Драгон, бала. Сега, това умира. Искам просто да ми дойде. Туй бе. Ти фака ми нещата. Гледай да ми дойде елексир, двоен елекс. Чао ти, бейби, чао ти. Добре започнах, няма да е да лошо. Двоен елексир, бийте го, Скелетон Арми. Я! Добре, 1400, добре. Това е 1400, суперско. Но сега ме очаква друг Бейби Драгон. Не трябва да му се давам, не е хубаво. Много падате. Много паднете, лошо хора. Това не го разбира, бе. Това е супер. Но ако ви вземе кулата е много шибано. Ето, взимаме кулата. Да. Не, вече няма да ми я вземе. Или ще ми я вземе. Извинявайте, малко се забавих. Нямах да се дам без слабак. Не, ще ми се дам. Аз съм слабак. Както гледате. Пускам Скелетон на армия и умира. Принца, чао ти бе, принца. И аз ли го нямам, Бейби Драгона, бе, пич? Не си ли малко слаб за мене? Ти имам на безкрай. Сега, ако му взема кулата, да не се казвам Любомир. Защото по принцип се казвам Любомир. Дано завършим наравно, това ще е суперско. Не трябва да завършим наравно с това. Педофил. Извинявайте, спуснах се. Кой ме взима? Той. Шалеба. Швейцарец. Стига не! Малко е взел Super Magical Chest, ще се гръмна. Не! Минус 20 купи. Тъпо, нали? 1437, чай да се видя на кое място. Само надолу съм много.
Къде съм, бе? Аз бях в това. Гледай го. Слабак. Какво му гледа? А има пеката, между другото. Хъртбокс и аз го имам. Хъртбокс. То е тъпа. Тъпо е това. Тъпо е. Супер тъпото е. Какво? По колко хъпа точи? По и не знае си колко човека. Вау. Доста е добър. Сега ще вземи тоя. Как се казваше? Супер Меджикал честа. И ще излезе, не ми се гледат тъпите битки. Вместо да се наваксам купите. Да, надявам се да дигна тази вечер, но малко ще е трудно. Сега идвам. Мокни. Дух съм. Не, и просто не изключи.